Това рез гриза те. Я. Най си ле, съм. Най си ти, я лунга би пошла, не отегам. Най си. Не, сега сам погледа. Я не че права да га... Назай покличте. Сега, пет съм. На, най си, без пет съм. Най си. Не, она право рина от извъка не сме. Пет съм, ясли. Не, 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 я съм да градица, ле. Да, видаш. Рина, на. Любица я.